Не е добре. Аз не съм нормален, брат. Аз не съм психично болен. Нали? Не съм психично болен, че го правя това в момента. Или? Ето го, на този тайтъл му е Evil Wood. Няма как да не го рейднем, брат. Кое е било рейма? Ми някакъв пич, да я знам. Симбиант, его. А, симбанката ли? Брат... Ооо, аз го знам, ме! Откъде? Бута, как е? С чайна, ли? Да. Едно. Аз го знам хоста. Найс. Откъде го знаеш, же? Брат, преди се намерях ми Кор... в нова игра. Горка ми пише, чак чай. Корка ми пише в чата, не ме... Виж го, виж го. Копиш корка, не видях. Тей, кор! Върни му стрима, защото наистина мислехме да го... Върни преди 5 минути. И да... Значи, ще аз викам, дай да реднем корка, ама първо да му напишем в чата, че ако не стримваш и сърф, ще да хосни. И Драго вика. Не, не, няма смисъл да му го пишем, защото той ще ни каже, аз стримам код си искам, няма и без да хоста, си играя сърфа, няма хоства. И зато избрахме някой друг. Не, бе, спирам сърфа, моля ако снети ма, спирам със сърфа, спрях между другото, наистина. Как се смееш, че знаеш, че ще... Моля ако снети ма, спирам със сърфа, спрях. Ай, спирай хуя! Корк, ево, че дойде да играем Fortnite, ево, че играхте на време CS, ево за всичко. Го сърф и прей тей, Корк, ей, тей, тей. Да, ей, тей. Ево за всичко. Като индивид, като банура. Като индивид. И слушай, значи той такъв играе сърф, 4 часа се движи наляво, брат. 5 часа и те се движи насякъде. Брат, 10 часа се движи целия и те настрои насякъде. И накрая на четвъртия час се усеща и вика, абе брат, усещам как правя някакви движения с тялото. Не брат, остави да не се усеща, че си на всеки джъмп. Аре гайш, се чуй корет при този селен русински геймпедал. Виж как мазо се усмихна, докато си гледа телефона, е! Цигане на мазен в мустак! Кози хуй! Кози хуй! Корк юнит в чата, всички! Корк юнит в чата му на този помяна. Корк юнит! Аре пичове, се чуй утре. Ево на всички... Мерси за рейда, Драго. Мерси за рейда, Драго. Мерси за рейда, рейда, Драго. Мерси за рейда, Драго. Мерси за рейда, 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 Катце. Благодаря, Драго, за рейда. Мерси за рейда, Катце. Благодаря, Драго, за рейда. Мерси за рейда, Катце. Благодаря, Драго, за рейда. Мерси за рейда. Блокове напред. Благодаря, Драго, за рейда. Блокове напред. Благодаря, Драго, за рейда. Блокове напред. Армия. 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 Корке, да играе ли сърф, брат? Не дей, брат, те рейднаха. Корке, да играе ли сърф, брат? Давай, брат, сигурен съм, брат, те рейднаха. Корке, да играе ли сърф, брат? Давай, брат, сигурен съм, брат, те рейднаха. Корке, да играе ли сърф, брат? Давай, брат, сигурен съм, брат, те рейднаха. Сигурен ли си? Сигурен ли си? Сигурен ли си?
Не е добре, не е добре, не е добре. Аз не съм нормален, брат. Аз не съм психично болен. Нали? Не съм психично болен, че го правя това в момента. Или? Май в крайна сметка съм умствено изостанал, брат. Както ми казват всички. Лошо. Това е много лошо. Не е добре. Не е добре. Бара чичарата, бара, бара чичарата, бара. Ама бита беше добър. Няма какво да кажеш. Няма какво да кажете. Бита си беше добър, брат. Нормален човек в Перник. Някаква пача, която слагат хлядата на гримчове. Уча се аз и курвеско. Дава на всеки. А ако ти си такъв, това си е твой проблем. Избери си момиче, който ще е до тебе винаги, а не сам, когато и се доебе. Сега говоря за момчетата в момента. Ей, Педро, не да знам къв си, откъде си. Останаха много малко момичета верни. Що ли? Заради вас. Защото постоянно правят само ги използват за ебане. Само за ебане. И като брат, като ги не бейте хубаво, вика ти ай, ако искаш се тръгвай. Маняк, тъп ли си бе, човек? Толкова си нямаш малко съвест. Днеска ще ме довършат, брат.